Студентската мрежа е обединение на студенти от различни университети, за сега само в нашия университет, която наброява 50 студента от различни специалности във всички факултети и от различните специалности в нашия университет. За момента ние сме към 50 участници. Най-многобройни сме студентите по медицина, като след това имаме студенти от факултета по дентална медицина, студенти от фармация и различни здравни специалисти. Съвместно с лекарската мрежа на Въздух за здраве, която съществува вече от няколко години, и с нейната подкрепа и с подкрепата на факултета по обществено здраве и на студентски съвет на Медицинския университет София беше учредена тази студентска организация. Една или две седмици след това ние, студентите, взехме участие в инициатива на фондация Фридрих Еберт относно новите аспекти и новите закони на СЗО за здравната политика и за атмосферното замърсяване. В изнесените събития на студентската мрежа ние се срещаме с минувачи и извършваме здравно-образователни дейности съвместно с тях. Освен да ги осведомяваме за значението на личното и общественото здраве, ние извършваме дейности като спирометрия, мерене на кръвно налягане, като от една страна ние се тренираме като бъдещи специалисти за контакта ни с пациентите и от друга страна помагаме на хора. Тогава доста се зарадвахме на големия интерес от хората, тъй като минаха над 5000 човека през нас. Доста хора ни попитаха за това с какво точно се занимаваме и останаха доста очаровани, че има млади хора, които се занимават с нещо такова. В студентската мрежа съм заобиколен от будни млади хора с изявена гражданска позиция и с много интереси. Това естествено подбужда възможността за развитие на много активности с такива хора и за лесната комуникация и съвместна работа. Изключително много се радваме всички студенти за подкрепата, която ни казват членовете на лекарската мрежа, за тяхната борба и за всичко, на което ни научават. Получаваме доста голям поток на съвременна информация от тях и доста е хубаво, че имаме подкрепата и помощта на доста доказали здравни специалисти в различните направления. За времето, което отделяме, за да се получи нещо хубаво, винаги трябва да се отдели време и трябва да жертваме нещо от себе си, но смятам, че всичко си струва, което правим, тъй като е доста хубаво да гледаме цялото развитие и това, че нашия труд накрая остава оценен. Имаме амбиции да развием мрежата извън София, с участие на студенти от другите висши учебни заведения, в които се преподава специалности медицина, дентална медицина, фармация и другите здравни специалности, като работим в посока комуникация и развитие на мрежата в университети като МУ Пловдив, Плевен, Варна, Стара Загора, Бургас. Аз съм Захари Влайков, студент съм по медицина в 4-ти курс в Медицинския университет София и съм председател на студентската мрежа на Сдружение Въздух за здраве. Казвам се Александър Сиджимов, студент по медицина от 2-ти курс на Медицинския университет София. Отделно съм и организационен секретар на студентската мрежа Въздух за здраве.